на ухане. Това е вид храст, казва се будлея. Знаете ли, че има див люляк? Уханието му е доста агресивно. Това е царят на смърчовете, който не губи сребристия си оттенък цяла година. С солена сума трябва да се израсиш, за да го притежаваш. Смятате, че това цвете съхне? Грешите. Просто след дни то ще се нашари от зеленото до жълтото. В един такъв разсадник за декоративни храсти и цветя започва осъществяването на вашите скромни мечти за градинката на двора или терасата, или пък на разработения проект от ландшафтният архитект за вашия офис, хотел или град. Голямо разнообразие, обаче установявам, че нищо не разбирам от цветя и сигурно не съм единствена. А какво трябва да се направи, за да имаме елементарна култура за това, кое цвет е какво е? Би могло да се правят такива изложби, както по подобие, да кажем, в чужбина, в Холандия, в Италия, в Германия, Белгия и така нататък. И ежегодно се правят разни изложби, които трябват в порядъка на 2, 3 или 4 дена, в които си дават среща всички от Европа познавачи, ландшафтни архитекти, производители и клиенти, естествено, покупатели. Разнообразието, съчетанието между храсти и цветя, това прави една градина хубава, научаваме тук. И можем да подходим така, че цяла година багрите да радват окото ни, да презареждаме позитивната си енергия, прахосвана в ежедневието. Госпожо Христова, такава красота, обръгва ли се на нея? Гледате ли само като на бизнес? Не, разбира се. Гледа се едно растение, един храст, трябва да с любов да се обгръща, за да живее и то чувства. То чувства повече от човека. Обичаш ли го и то ще расте. Обгрижваш ли го, то ще расте. Ами ние на верниците веднага искаме аргументи. Да. Как? Има растения, които имат положителна енергия. Тия растения чувстват и растат. Например, мога да дам пример с мушкатото. Мушкатото има толкова положителна енергия в него, че е хубаво вкъщи да имаш. И тя събира цялата негативна енергия, която съществува. А други примери? Ами други примери, като примерно имаме жени, които сядат, извършват си нормата, да кажем, правенето на резници, когато правим зимата, по технология, по качество, всичко както трябва да бъде направено, но тяхните резници не се хващат. Просто, значи няма нещо. Магия. Магия, да. От край време се знае, че ако в Павликени и околните села не намериш храстите и цветята на твоите мечти, вероятността да ги откриеш другаде не е голяма. Данчо Ангелов е от големите производители. Занаята е от 85-та година, когато започнал с лалета. От тогава инвестира непрекъснато, за да е в крак с модата, диктувана от пазарите. На цели 150 декара се отглеждат декоративните храсти, иглолистните и широколистни дървета, чието разнообразие трудно се обхваща дори от специалисти. Отделно е площта с саксиените цветя. Върху други 150 декара се засаждат фиданките за плодни дървета. Подходящо опаковани, те тръгват към големите търговски вериги. В района има множество малки семейни фирми, от които хората си осигуряват допълнителни доходи. Преди година пък се регистрира Асоциацията на производителите на декоративни храсти и цветя. Първите задачи и цели, които си поставяме в асоциацията, за да може да направим един стандарт и качество към този стандарт. Стандарт европейски ли? Да, съобразен с европейските изисквания. За да можете да излизате на пазарите. На пазарите и да получаваме дълги серии. Сега давам примерно един такъв пример. Примерно обявява се някаква поръчка, хипотетично, да кажем Берлин, и казват, искаме 1 милион цветя. И съзнаят в какъв стандарт да бъде. Няма производител, който да може да ги направи. Значи той би могло да реагира асоциация с нейните членове. И така да се стане. И зато и казвам, че ние когато купуваме от нашите хора в района, искаме да отговарят на нашите, да кажем, на нашия контейнер, който е, да кажем, 3 литра или 5 литра, на хабитуса, качеството да няма погоряло,
И той вече, когато е еднакво, да, ние ще купуваме и продаваме. Любопитстваме какъв тип хора купуват цветя. Онези с джиповете нямали сантимент към тях. Но пък балканджиите били естети, макар и по-бедни. Ако погледнеш, те и народните им песни все за любов разказват. По-старите се придържали към мушкатата, а по-младите към открития в интернет. Паралиите естети пък си правили цветни мезонети. Нека да отидем малко в Европа, Америка, където от около 40-50 години на големи сгради, банки, музеи се правят огромни градини. Защо у нас го нямаме това нещо? Ами, може би, не знам, може би тенденцията ще дойде и при нас. Скоро имаш публикации в Вестник Стандарт, мисля, че беше Вестника, четох ми, на един наш приятел, познат от Шумен, ландшафтен архитект, се каза Василев, Веско Василев, който писа подобни такива неща и той го вижда вече като специалист, като тенденция за напред. И би било добре да се направят с разни седоми, сукулентни растения, които да бъдат по покривите. Защото ми се струва, че освен, че можеш да ходиш на този покрив, да съзерцаваш красотите, когато си в добро настроение, и когато те нахока шефа, може да отидеш там. Да. Не е случайно измислено, нали? Да. Освен кислород, то дава и зеленина, дава и настроение. Прохлада, нали, надолу. Просто удоволствие. Удоволствие, така е.